Рабиша Хрисадра, Сирлем Лилах, Любдата Мелисания, в Кахо Каули. Асаляму алейкум! Днес ще говоря за името на Алах Алмуид. То се превежда като пресъздаващият. Този, който има способност да пресъздаде нещо, след като то вече си е отишло, след като то вече не съществува. И тук, разбира се, става въпроси за хората, които след смъртта си Алах ще ги съживи и ще ги съди. И това качество на Алах се споменава в Корана в 300 сура 11 аят. Казва се следното. Алах начева творението. После той ще го повтори. После при него ще бъдете върнати. И действително, Субхан Аллах, това е едно истинско обещание от Аллах Субханаху ва Тааля, че както той ни е създал първия път, така Аллах ще може да ни пресъздаде. Той ще ни пресъздаде отново за вечният живот. И иншаллах този вечен живот да бъде в дженета, където наистина ще се радваме на плодовете на нашите добрини, които сме извършили тук от сърце и в името на Аллах Субханаху ва Тааля. Но как можем да съчетаем това име на Аллах с нашето ежедневие? Разбира се, това име на Аллах се проявява и в нашия живот тук и сега. Ние виждаме постоянно как Аллах възобновява неща, които си мислим и които може утре вече да не съществуват. Той възобновява и сменя деня с нощта, сезоните, плодовете, които дърветата раждат всяка година. Както знаем, зимата те изглеждат като мъртви, нямат дори лист по себе си. Но с идването на пролета всичко разцъфтява, всичко се възобновява. Аллах прави така, че дърветата и растенията отново се съживяват за нов живот и за нови плодове. И как можем да не забележим всичко това и да не молим Аллах да възобновява и нещата, за които виждаме, че в нашия живот са тръгнали по пътя на замирането. Например, връзката ни с дадени хора, с нашите приятели, с нашите близки, с нашите роднини, с нашите най-близки хора, деца, съпруг, съпруга или родители. Разбира се, случва се понякога тази връзка да започне да изтодява, да започнем да се отдалечаваме едни от други. Но ако тази връзка е наистина важна за нас, то нека да помолим Алмуид да възстанови тази връзка за нас, да я възкреси отново, да направи така, че в нея да се раждат нови плодове на искреност и на близост. Защото за Аллах, разбира се, всичко е възможно. И дори там, където изглежда, че няма надежда, Аллах може да посади семенцето на любовта отново. И то да разцъфти така за тези хора, които действително искат това, че връзката им да бъде по-хубава, отколкото някога е била. Затова не забравяйте да молите Алмуид да направи всичките ви връзки с всички хора, които са важни за вас, още по-добри, отколкото някога са били. Асаламу алейкум, рахметуллахи, баракатуху.